Здрасти, хора! Днес ще играем в играта в Among Us. Аз тук си взех хаковете. Не знам за какво ще са ми те, ама... Реших да се позабавлявам. Ето, както видите, аз имам скинове, които са много стари, а някой също ги има. Тук имате ли хакера на този сервер? Але, тук само на руски говорят. Не, ако те скоро не почнат, аз ще се кигна. 3, 2, 1. Не започнаха, значи се кигвам. Ако искате, когато ми е свободен сървъра, влизайте чрез кода. Аз не винаги играя, когато спирам да записвам видеото. Тук само аз съм хакер. Аз искам да ми направим постър. Сега, ако не съм аз много лесно мога да разбера. Аз съм импостър. Сега ще убивам всички по един. Ей, нещо ми стана, кигнаме от сървъра. Не, няма да играем на тази игра днеска. Днеска ще играем на Роуз, както ви обещах миналия път. Да, само да ми зареди играта, изчакайте малко. Днеска ще играем в играта Adopt Me. Аз тук съм си трейднал пингвин. Това съм си профта игра. Само че никой не иска да ми трейдне пингвина, който е за 299 робокса. Разни неща се показват. Мале, колко много неща. Само да си сменим скина, хора. О, така е по-добре. Така е по-добре. Ето ви лайфхак как да отивате по-бързо до центъра. Ако не го знаехте, сложете лайк. Сега ще си трейда пингвина и ще се опитам да излъжа някои хора. Ама дай ще ми стане. Тук всички имат готини неща, само аз имам тъпо. Ще се опитам да го трейдна този. Той да и ще ми приема, кой знае. Да? О, как флайрайт си е направил това? Някой също има пингвина. Той да опитам да го... Пингвина, майки го не спингвина. Не, на кой му трябва това? Кой му трябва това? Той само така зададе. Ей, бласнаха ме. В Adopt Me има и много измамници. Може да напишат в чата раз трейд и тогава на и това означава, че ти трябва отначало да му дадеш едно нещо и после той уж ще ти го върне. И затова най много хора вече са били излъгани и затова... Ей, някой ми прие. И затова, както се казваше... И затова Adopt Me добавиха една значка. Ето я. Ей, такава значка, която е така, я вземете в ръце и е така, която натиснете на екрана. И ето тук ви се показва всички неща, с кого ще се трейдили. И ето така, ако някой трейд не ви подхожда, искате да си го върнете, натискате кнопката Report и айде банват му акаунта и вашите неща ги връщат. Ако не го знаехте това, слагайте лайк. И аз ще си направя по-готиния скин.